Като сива зори, тогава роден мам. Дили как дитава и карали, панджеро месмининга соито якте тхарова. Дитава. Тяпта те звъняве бонкаки ме пеняки. Дали въздуха и капа. Се като сива зори, тогава въздух пареки. А, бонке! Сокерес! А, шукар. А, 턱이야. 메다까다 턱이만 리롱 두시. 아, 와. 제 순간에 꼽가 세 두메스 페가스만 게. 와, 베제 쪽으로다 두메스 페가스만 게. te chavete meren. Va. Eu te pias mai cafés. Ai de şarap tut. Aa, Gel hangi kafes? va. Sokere sarsin ya. Hem işte be şap yap kafes. Ама tu на десто тако ти малки. На десто значи като аво паре и заплатаха веднага. Ами они Мите яшарки. şimdi la kadar yaşa. So, Значи си мам бутичисти на това ти кера си да чавен дика. карали. Бути си да. Абе, ята изчезни на там. Значи като си ту ме зори тогава хайбал, къде си? Чак на български хора ти не манги. Къде си? Tu sos gibi kin gelmana takara tedes tutma. Бе, мате да ма ту са те пияш кое кафета. Tu des tutman. Авдес си не дела. Ne de la. Kavka caman gitan aret stapina bat. Абе, торум соскичка хора ти не манги. Skura tinges kitan. Почуеш? Чак без велина те почаваме сайде. Мамо, хака на кай керобути. Престани не начите където ка цирковия. Nada pengas pite sta pedarasi. Като си имам парес, тогава сме ти пен. А като на най-имам парес, Ama dikter çuçası provar mı yerinde bu абе, dikter? ту мазик ми чучи. Çıkar çuçası bu dik. Овда. Скуби-ду.